протестиращите учители от депутатите. Жълтите ленти държаха недоволните преподаватели на 200 метра от избраниците на народа. Безпрецедентните мерки за сигурност разбуниха духовете в парламента. Някои от депутатите веднага си припомниха как преди 10 години подобен масов протест свали предишното правителство на БСП, начало Жан Виденов. В разгара на националния митинг протестиращите направиха жива верига около парламента и обградиха народните избраници. Този път преподавателите доказаха, че съединението прави силата и само обединени могат да бъдат чути от управляващите. Този път заден ход няма и търпението се изчерпва категорични са протестиращите. И сме решили ни крачка назад, на площад Независимост. В подкрепа на учителите излязоха и представители на други сектори. Подкрепиха ги и горските работници. И ние с ниски заплати